15-те учени ще летят със самолет от София до Южна Америка. Те ще реконсервират базата на остров Ливингстън и ще открият новия арктически сезон. От тук полет за Рим, веднага за Буенос Айрес, веднага за Ушуая, където се качват на борда на българския ни полярен кораб Светите братя Кирил и Методий, който ще бъде в Ушуая, и даже тъй като няма място на пристанището да костира, ще пусне лодки, с които ще вземе нашите полярници директно на борда и се отправят към Ливингстън на българската база. Много са целите и задачите, които българските учени си поставили в изследването на ледения континент. Първо да се сладат 70 тона материали за строежа на новата научно-изследователска лаборатория, която трябва да бъде завършена тази година отвънка изцяло. Това е лаборатория, която ще приютява българските и чужестранните учени чак в 22 век. Другото, разбира се, са, както всяка експедиция, ударението върху научната програма и научните проекти. Имаме над 10 научни проекта, които се занимават с глобални проблеми, каквито са изследване на промените на климата. Ще се изследва един почти неизучен остров, остров Смит, който до сега няколко експедиции още не са могли да акостират на бреговете му. А в изследването на островите около Антарктида на по-късен етап ще се включат и алпинистите Дойчин Боянов и Кирил Тошков.